Здравейте, машинки! Здравейте в новият епизод на Fallout Shelter! Така, какво се случи през това време, в което ме нямаш? През ужасното... ужасно многото време, в което нямаше епизоди. Ами, случи се това, че нашите енергийни нужди нараснаха многократно. Може да видите тук. Имаме вече 27 дуелера. 27 господа. Скоро може да направим армори, обаче ми трябва още един. Не искам да ги бридвам, защото повечето от тях са юзлес. Повечето жени, които имам, не са толкова добри. Нали, нищо лошо против жените. А повечето мъже, които имам, са доста добри, обаче няма смисъл от безполезни дуелери, както се казва. Така че днес ще отидем на поредната си мисия в пустоща и ще опитаме... О, трябва ми нюка кола. Трябва ми нюка кола и сега ще видим... Чакай малко, чакай. Сега ще вземем всичко това, защото преди, между другото, преди да започна да записам... Start now. 7. Ами ще изхъбим 7 нюка коли и се надяваме да... Така, ще вземем този господин, ще вземем Джон Прайд и ще вземем ето този господин. Като този господин има 5 ръсти райфъл, мисля да му сложа един такъв шотгън. И така, колкото и да не ми се иска, използваме 7 нюка коли. Нюка количка, нюка кола, my friends. 7 бройки за героя. И сега ще видим какво ще се случи. Какво ще бъде това нещо, което ни дава 4? Бонуса е 4 накрая, но ние може да намерим още. Затова се надявам поне да си избием, така да се каже, мисията. Извинявам се. Unprofessional cleaver. О, я да видим. Не е толкова голямо. О, майко мил. What? Добре. Ами, нашите пичове са тука. Виждате, дали ще има нещо, което да ни чака. Тук няма нищо. Така. I'm going to say Dave. Брус. Да видим, Брус ли си ти? What are you an idiot? Time to lose your head. О, майко мила. О, мале мила. Така. Положението няма да е много добро, затова ще атакуваме боса. Няма да е толкова кой знае какъв проблем, защото нашият дуелър е много тегъв. Той е най-тежкият ми дуелър. Не обичам да падат на малко кръв да остават, затова нека видим сега. Дали ще умре? Ще умреш ли? Ректерино пеперони. Ами, ние ги поразцепихме доста. Тая горелка е мега добра. Горелката е много яка. Така че, нека да видим. А, така, рект. Чао. Капс, не събрахме много. Да видим този... Ами ще го хилна, обичам да влизам в битките, подготвен. Я да видим сега какво ни очаква тук. Ах, хлебарки. Не са хлебарки, това са тия Man Pigs. Да, аз им викам Man Pigs, не знам как се казва, де. Но става въпрос, че релоад тайма на тази горелка не е толкова добър. Не ми харесва. Обаче... Айде, давай. Е, това е. Ами, разцепихме ги, край, до тука. Е, това беше GGWP. Ах, още Man Fucking Pigs. О, тука има някаква гадина. Тука има гадина. Затова босовата гадина ще атакуваме. Може да ни се пълни бара с радиация. 2,5 девич, рект. Рект, мадафака. Дадени неща, които мога да използваме в своите... О, фак.
We've come to round 2. What does it be before the war? Защо не го видях? What was the name? Iron Foundry Aircraft Carrier, Battleship Aircraft Carrier. Fuck, изобщо, между другото, не мога да видя какво ме питат, защото кликам много бързо. Това беше много тъпо. Bing, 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 that's right. Оу. Вау. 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 Дадоха ни 700 капс почти. Тук ще има от тия гадните мен пигс. Роучес! Роучес, мадафака! Има роучовици. 3 демидж. Умри. Браво. Браво. И тук ще имаме... Какво? Ще имаме някакви други работи, които ще ги използваме по-нататък. Нека да се качим на вторият етаж. Нека да се качим на вторият етаж и да видим какво има там. Има по-рядко епизоди на Fallout Shelter, пичове, защото искам да има нещо интересно, което да правим в играта, нещо различно, а не просто да записвам всеки ден на тях. Същата работа и с Clash of Clans, затова ги редя с Clash Royale. Ги въртя, ако обичаш. Рект. О, имаме си... Почти 1000 капс. Това е много добре. Тая мисия ще я минем. Сега ще ме питат някакви работи. Така, какво ще ме питат? Time for round 3 of Lose Your Head. Sarah Lyons is a member of what group? Sarah Lyons. Brotherhood of Steel. Enclave. Couldn't be more wrong, now you have to lose your head. Shit. Това всъщност е от играта. Мисля, че от играта са тези герои, за които ме питат. Обаче, пичове, играта не съм я играл от много време. Играл съм тройката. Най-вероятно ще започна поредица на четворката скоро. Знам, че според вас може би играта е... Как да кажа? Oh shit. Играта е... излязло отдавна сравнително, има прекалено много хора, които я играят, обаче мисля, че ще бъде... О, боже мой. Готово, припаднаха, така. И имаме левел 19. Yes, Саш има от гадните роучовици. А роучовиците откъде излизат тука? Няма роучовици. 1300 капс. Скоро ще достигнем до горния етаж. И сега тук ще има роучовици, сигурност. Естествено. Или... Аз им викам менпикс. Те не са менпикс, естествено. Обаче тая горелка наистина ми спасява живота. Ако не беше горелката, положението ще бъде много, много скандално. Така... Я да видим... Умри, животно! Свиня гадна! Така... Имаме някакви униформи. Я да го хилнем тоя. Има ли нещо друго? Няма нищо друго. И ще продължим към вторият етаж. Тоест, третия етаж. Третия етаж. Продължаваме към третия етаж и да видим какво се крие тук. Тук се крие now for the final round. Who was trapped on the roof of Trinity Tower? Бил Сътън, не е Джордж Купър, не е Рекс Годдем, не е Your Mother. Your Mother, family is off limits, just for that you lose your head. Три пъти демидж. То дали набива много демидж? О, боже. Абе, то набива... 5 демидж. То набива много демидж. Ще ги хилна. То набива изключително много демидж. Моля ти се, ако обичаш... А, така. Умри, бат.
Your mother. Е, това е. А, 4 капса. И сега се връщаме. Return to the vault. Easy mode, пичове. Easy mode. А, нашите герои вдигнаха нива. И мисля, че е време да видим какво сме взели. Мисля, че трябва да калектваме някакви работи. Става въпрос да видим да продаваме някакви работи, освен да калектваме. Виждам един изгорял пиксел в монитора си. Това не е готино. Reach now. Ами, няма да ричваме now. А, надявам се да няма... Вижте електричеството как е. Електричеството не е добро. Я да видим, мога ли да го апгрейдна? Holy shit. О-о. Почнаха да се изключват животоспасяващите системи. Отиваме обаче да правим електричество, защото положението няма да е добре. Почнаха да изгасват лампите. Това не е хубаво. И най-вероятно ще... нека видим този господин. Той тренира от няколко дена. Минута 49, 27%. Давай, ти си. О, фак. О, фак. О, уел. Това не е добре. Това не е никак добре. Тази мацка горе не мога да разбера какво прави. Затова мисля да я сложа. Мисля да я сложа... Ето... Къде да я сложа? Ти какво ти е Special Endurance? Я да видим Endurance какво дава. Всъщност няма да мога да го видим сега. Обаче нещо ми се струва, че... Я да видим. Endurance... Какво даваше, не мога да се сетя. Я да видим сега какво ще стане тук, дали ще успеем да угасим пожара. Ще угасим ли пожара, бе? Аре да угасим пожара. Please. Изгасни веднага. Благодаря. Ако обичаш. Айде. Йой. Така. Добре. Изгасни веднага. Endurance-а. Endurance Storage Room. Аз не знам то Storage Room дали... Ама... О, вие се усамотявате! О, искате да правите деца! Ами, правете деца, окей. Окей, бро! Еми, ще ги оставяме да си правят дечицата. Аз бях Noob Cleaver, това беше поредният епизод на Fallout Shelter. Следващият епизод най-вероятно ще имаме нови придобивки. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте го харесали. В смисъл... Оу, чувам музика. Когато чуете такава музика, винаги трябва да гледате, защото има един изрод. Не е тука. Оу, шит. Оу, шит. Пичове, това не е добре. Никак не ми харесва това нещо. Но ще ги оставим. Надявам се, епизодът ви е харесал. Peace! Нашата база се разпада. Rekt.